мъж решава да си направи дете с жена, но той не знае, че тя, примерно, преди да си направи всичките хиляди пластични операции, е била като някаква мумия все едно. И те си направили дете и то било отвратително направо и той не иска да го погледа, защото той не знал, че тя има толкова много операции. И той я осъдил, че той трябвало да знае, че има операции, да видя как изглежда с и без операции. И така. Добре, понеже подхванахме на темата за операции, сега искам да ви кажа следното нещо. Хора, тия операции са сатанински. Никой няма право да си променя външния вид. Даже нямате право да се парфюмирате с парфюм. Защото добрите и божествените хора миришат приятно, без парфюми. А злите хора миришат гнусно, гадно. И те, за да прикрият своите недостатъци, са измислили парфюмите. Така. Първото нещо. И второто нещо, да се явяват на конкурси за красота някакви олигофренки, изроди, които си направили, както каза ти в случая, тук няколко пластични операции и от изрод станала някаква си привлекателна жена. Това е абсолютно несериозно. Това все едно да сложим да състезават истинско Ферари с плюшено Ферари. Това е абсолютно несериозна работа. И го казвам съвсем откровенно, враче. Пророк. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Понеже ми влезна така остро да ме прекъсваш, направо ще те приспивам. Айде, лека нощ сега ти казвам. Така, само искам да кажа нещо. Така, сега искам преди да кажеш нещо, да знаеш, че първо ще се научите на обноски тук. Некви си там, какви бехте, бе? Лукали ли бехте? Какви бехте? Некви... Искате ли да се събереме така 20 локала да дойдете и да ви изплюща по един шамар и да се насерете да ви еба уръганите гъзове? Искате ли? Извинявай, че те прекъсвам. Искам да питам, локалите искат ли да ми духат на хуя, бе? Нито пък аз съм локален. Тогава ще се научите на обноски и няма да ме прекъсвате като говоря. Слушам ви сега. Имате ли някакви въпроси? Аз искам да кажеш, че да чистиш, да готвиш, да переш всичко женска работа. Много ясно, всеки един мъж, който чисти, пере и готви заедно с жена си, е абсолютен педерас. Мъжът трябва да се грижи за жената. Жената трябва да седи, да чисти, да пере и да готви, да се грижи за децата. А не да ги възпитава, защото тя не може да ги възпитава. Защото тя няма потенциал, тя няма акъл. Това е мъжката работа, да възпитаваш децата си. Да бъдеш строг и да ги държиш изкъсо. И да не могат да си правят каквото си искат. Значи, всеко едно дете, което се роди на тази земя, докато не навърши пълнолетие, трябва да бъде държано в робство. И всеки един мъж или жена, който отиде на работа, като полицай, прокурор и съдия, и няма право да взима решение, той си абсолютен роб. Когато отидеш да работиш някъде и ти там никой не се съобразява с твоето мнение, ти си абсолютен роб, това трябва да го знаете. Това е робството. Когато ти нямаш право на думата. Ето, казвам ви го, давам ви пример с децата. Значи, когато си дете малко, до 18 години, майката ти е шеф, бащата ти е шеф, бабата ти е шеф, другата ти баба, другият ти дядо и третият ти дядо и цялата ти рода са ти шефове. Това се нарича робство. Това е нормално робство за всеки един човек, който се ражда на тази земя. Но, след като станеш на 18 години и когато отидеш и станеш полицай, прокурор, съдия и започнеш да изпълняваш заповеди
въпреки това, че съвестта ти и душата ти казват, че това не е правилно, и ти не си сигурен, че това, което правиш, е правилно, ти си оставаш роб за цял живот. Значи, робството е полезно до 18 години. Или до 21, там няма значение, според зависи. Айде да го сложим средно 20 години. След това, когато някой ти се обади по телефона и ти каже, че ти трябва да изпълниш някаква задача, за да си заслужиш заплатата, както правят сега в момента полицаи. Вие не виждате ли, че сега в момента за някакви лепенки по коли са дошли 100 човека полицаи? Той чекъра, където Бойко Борисов го е застрелял с гранатомети, са дошли 100 полицаи. Човека бил откраднал там 2 крави и ги заклал и го фанали и трябва да лежи примерно 1-2 години в затвора. Той го изкарал най-големият терорист в света и го е замервал с 15 гранатомета, взрива от гранатомети. Защо? Той нито е оказал съпротива, нито е казал, че ще убива някой. Казал е, аз не искам да убивам никой. Искам да се държите с уважение към мен, защото са дошли някакви 5 полицаи с автомати и са му говорили много накриво, така да се каже, и он е извадил един автомат, стрелял във въздуха, уния се насрали, викнали някакви полицаи. И то Бойко Борисов е осъден за убийството и защо не е в затвора е интересно, защото за убийство се лежи или до живот, или някаква много дълга присъда. То е осъден още от преди 15 години в Страсбург за убийството на чакъра. Там може да проверите в интернет подробности. И той е идиот сега, където украде българския народ, сега е решил направо да продаде целият български народ с това евро, защото тук ме карат да коментирам еврото. Какво има да коментирам, бе? Няма какво да се коментира. След като българския народ не иска да има евро, значи не трябва да има евро, иначе няма да има евро. И всеки, който тръгне срещу българския народ, ще яде големия бахур. Аз мога да ви гарантирам, че до края на годината Бойко Борисов и Делян Пеевски ще ползат като тюлени и ще се молят за милост от мене и от българския народ и ще отидат в затвора и после ще отидат и в ада и така нататък. Значи не можеш ти да вървиш срещу народа. Защото ти се наричаш народен представител. Ти си пратен там от народа. Ти трябва да изпълняваш волята на народа. Амин. И са ти гласували доверие също. Да не говорим, че манипулират и изборите и даже не съм сигурен, че народът ги е избрал тия 1% развили си мозъка от целия си капацитет на мозъка, защото те са невероятно прости. Значи на Бойко Борисов и на Пеевски, ако им махнеш парите и властта, те с нищо не са по-умни от нито един таксиметров шофьор, от нито един шофьор багерист, от нито един чистач в София или Бургас, Варна и така нататък. Те нямат умствен капацитет. Те са едни гнусни, гадни същества, които могат само да крадат и са си продали душата на дявола и дявола им е казал: ако искате да не ви извада кирливите ризи, да ви разбере целия свят колко сте крадливи, ще продадете българския народ, защото сатаната знае, че ние сме божествения народ и те искат да ни заличат нас. И сега използват Делян Пеевски и Бойко Борисов, защото и двамата са на странни газове. Имат американците и англичаните имат доказателства, къде са им крадените пари в офшорните зони и така нататък. И те са ги хванали за топките и сега са им казали: сега ще предадете целият българския род, ако искате да не ви извадиме гнусните, гадни, крадливи тайни. Че тия пращат шпиони по тебе, малец.